Здравейте, уважаеми зрители. Разговаряме с Александър Сиди, трети в листата на ВМРО за евроизборите. Господин Сиди, веднага започвам с циганските набези, защото вие сте човекът, който вкара предложение до министъра на вътрешните работи в проблемните карловски села Розино, Певците, Христо Даново и няколко други да бъде обособен полицейски участък. Беше отговорно, че няма проблем, но това вече не се случва повече от година и половина. Знаем за нападението на ромите в Кърнаре. Всички следим тази сага. Поредната такава, тя не е само в Карловско, разбира се. Коментарът ви? Ние от ВМРО години говорим за проблемите на циганизацията и се опитваме да ги решим. Част от решаването им е тази стратегия, която направи Красимир Каракачанов. Единствения общ документ, който макар и да не реши въпросите с магическа пръчица, единствения документ, който ще даде правилната посока как точно да бъдат решени въпросите, които в рамките на следващите няколко години трябва да бъдат решени. По отношение на Кърнаре и по отношение на проблемите, които се случват в Карловско с циганите, направихме с общинския съветник от ВМРО в Карлово много разговори, срещи с местните хора и излезе начална позиция създаването на районно полицейско управление. Аз направих официално питане от трибуната на Народното събрание дали, кога и как ще бъде разкрито такова полицейско управление. Министъра на вътрешните работи тогава, господин Радев, ми отговори отново официално от трибуната на събранието, че всъщност там няма криминогенна обстановка, която да налага откриването на такъв център. Как няма криминогенна обстановка, като нашите новини винаги денонощно са блъскани с ромска агресия от тези села? Ами явно вие сте лоши манипулатори на общественото мнение и вие създавате. Явно да, но има огромен проблем. Между другото, кмета на Кърнаре преди малко в телефонен разговор ми каза, че малки ромчета, които се скитат безпризорни, въпреки че родителите им получават помощи, пикаят в чашите, извинявам се, че го казвам в ефир, плюят в чашите на кафенетата на хората, псуват ги, ритат ги. Най-вероятно, защото аз зададах въпроса за циганската престъпност, а той ми отговорил, че няма такава, може би за него циганите са роми. Казвам го с чувство на хумор, на ирония и с сарказъм, за съжаление. Там са тежки проблеми и когато държавата по този начин, в лицето на министъра на вътрешните работи, който вече не е министър, си позволява да казва, не, нямаме криминогенна обстановка, не се решава проблема на място, той стига до смъртни случаи и ние видяхме именно в Карловско. И помним в Розино, бизнесмен Рогачев. Точно така, това имам предвид. Тези всички въпроси трябва да бъдат решени кардинално. Това, което се случи в Войводиново, искам да ви кажа, че гетото в момента, това, което останало от него, е гледка, която съм сигурен, че много български граждани искат да видят, а именно едно разрушено място, място, в което няма такава престъпност, няма цялата онази простотия, която се случва в останалите цигански махали. И аз съм уверен, че когато приемем концепцията, това ще се случи в най-скоро време, ще започнат и реалните действия. Макар, че въпреки, че все още не е прието от Министерски съвет, ние от ВМРО вече започнахме действия по нея. Мога да се похваля с успех решаването на проблема с превишаване пределите на неизбежна отбрана, нещо като това всъщност е предложение на вашата група ВМРО. Лично да, това е наше предложение, което отлежаваше повече от година в деловодството на Народното събрание. Знаете ли, че хората вчера, когато се появиха първите новини за неизбежна самоотбрана, че вече има право човек да реагира, ако престъпник е нахлува в дома му, реагираха изключително положително. До сега имаше абсурдния случай, когато влезе наглият циганин да краде в къщи, ти да го попиташ: добър ден, вие с какво оръжие сте дошли, и след това да от подредените до теб нож, бухалка, пистолет и така нататък, да извадиш това, с което той е дошъл. Обикновено те влизат с брадви, секири, лопати и каквото друго, така че трябваше българина да има един много сериозен арсенал, за да може да влезе в пределите на неизбежна отбрана до момента. Сега вече, макар и все още само на първо четене, надявам се в най-скоро време да мине и на второ и да влезе окончателно в сила, българските граждани ще могат да се защитят в дома си, ще могат да защитят себе си, семейството си, близките си и въобще хора, които са атакувани по безобразен начин в малките населени села, махали и така нататък. Тук, разбира се, нека да уточним, не говорим само за циганския етнос, говорим за всеки един престъпник. Всеки, който нахлуе по някакъв начин в дома ти, ти можеш да се защитиш, дори да го убиеш, това няма да бъде превишаване на пределите на неизбежна отбрана. Разбира се, не призоваваме никой да прави това, но от друга страна не призоваваме никой да влезе в къщата някому, който би могъл да бъде въоръжен и съответно да отнеме живота му, защото е бил заплашен. Господин Сиди, ако вие влезете в Европарламента или господин Джамбазки, без значение, представители на вашата партия, е ли възможно да лобирате за разрешаване на проблема на циганския етнос в България, защото той е вкоренен много дълбоко и вече не зависи явно само от българските власти?
изразихте така съмнение с това или със сигурност Ангел Джамбазки вече мога да кажа, че ще бъде избран за... Говорих за представител на вашата партия. Депутат. Тук нататък вече говорим за втория, който би могъл да влезе. Социолозите дават добри резултати на ВМРО, така че ние окончателно, официално работим за втория вече. И тъй като аз съм трети в нашата листа, така всички мои приятели, които ме подкрепят, биха могли да направим, разбира се, и много по-добър резултат. Със сигурност ще вкараме двама в Европейския парламент. Тези хора ще работят активно, така както работеше Ангел последните 5 години. Ще покажат как се брани българщината, начина по който трябва да се случват нещата. Ще ходят редовно на работа, защото това се оказа голям проблем за трима от нашите евродепутати, които всъщност... Говорите ми за пакета мобилност, когато нашите трима депутати навлезнаха и затова сега транспортния бранш има такива огромни проблеми. Трима безхаберници, които натидаха на най-важното гласуване в живота си. И по този начин този въпрос продължава да стои с пълна сила. Така че това, което можем да поемем ангажимент, най-малкото да ходим на работа, казвам пак с чувство за хумор, защото това е важно, се оказва. И това ми дава така основание да призова българските граждани да гласуват, защото виждате, че всеки глас е важен. Ако ще стигнем и до там, до важното гласуване, но конкретно, извинявайте, че прекъсвам, конкретно ми кажете, Европа може ли да повлияе на циганизацията, на спирането на циганизацията в България? Разбира се, може. В контекста на европейските избори ще кажа, че Европа е лицемерна. И пакета мобилност го показа, но и нещо, което позабравихме, говорейки за циганите. Помните един катун в Франция, който беше от румънски и български цигани, и те ни ги върнаха. Къде на къде? Това са български граждани, които имат същите права, каквито има и Пиер, роден в Париж, така и Хасан, роден в махалата в Розино, има същите права като него и той има право да живее на Шанзелизе, ако не може да си купи апартамент в някой вход, както го правят в България. Така че нека да бъдат толерантни, така както искат да бъдем ние, и съответно да си ги интегрират, ако могат, по-добре от нас. Защото имаме постоянни критики. Помним, Европейския съд по правата на човека преди няколко дни излезе с абсурдното решение, че ние сме длъжни да осигурим на онези във Войводиново жилище. Откъде на къде? Това лицемерие. И нека да си ги приберат в Страсбург, със сигурност имат къде да си ги приберат, ако трябва в сградата на съда. Аз съм бил там, то е доста голяма сграда. Става просто 16 семейства, мисля, че могат да се сместят в някои от залите на съда и да живеят човешки и нормално. Връщам ви на изборите. Казахте, много е важно. Обяснете защо е много важно, за да ви репликирам пък аз, защото изборната кампания, предизборната в България за европейски избори, за мен тече вяло, изключително умряло, жаргонно използвам, и не мисля, че хората ще излезнат до урните масово, така както очаквате всички политици. Важна е Европа именно с тези решения. В момента, в който Европейски парламент бъде различен, това, което излиза и по социология, че той ще бъде коренно различен от досегашния, че ще очакват се около 250 от 751 представители да бъдат представители на такъв тип организации като нашата в Европа, което означава една много силна вълна на здравите консервативни сили, на тези хора, които са против джендър пропагандата, налагана безобразно от всякъде, против нелегалната миграция, против правенето на всичко тези либерални политики, които, за съжаление, европейския континент вижда последните 10-15 години. Новата вълна, вълната, която промени Тръмп, вълната, която извади Великобритания от Европейския съюз, е тази вълна, която ние смятаме, че ще донесе правилната посока на Европа. И затова са много важни тези избори, защото всяко едно от тези решения, които касаят българския граждани, включително и циганите, включително решението на съда в Страсбург, защото той е върху разни директиви, които са приети, включително налагане на джендър идеология и така нататък, са неща, които могат да бъдат спрени още в зародиш, още в самия Европейски парламент. Аз съм уверен, че Ангел Джамбазки и екипа, който пратим в Брюксел, от хора от ВМРО, със сигурност ще бъдат активни в посока на това да спрем всички тези негативни либерални тенденции в нашата страна. Борите се за трета политическа сила. Ще изпреварите ли ДПС според вас на тези евроизбори? Сега е шанса. Ние успяхме като Обединени патриоти да преборим ДПС и макар и с малко да сме трета политическа сила в българския политически живот. Сега ВМРО не успя, за съжаление, казвам го с болка към нашите партньори, които за съжаление ежедневно ни плюят по медиите. Ние им предлагахме много пъти да играем заедно, да направим един добър отбор, който да отиде в Европа и щяхме да имаме много по-сериозен резултат. Никой нямаше да си задава въпроса дали ДПС ще са трети или не. Беше ясно, че Обединени патриоти можеха да бъдат трети. Нашите партньори не искаха, тръгнаха по собствения си път. Окей, ние им пожелаваме успех, разбира се, в тази кампания, но е ясно, че ВМРО концентрира целият този вот около себе си и съответно не успяхме да обединим патриотичните формации, но успяваме да убедим
да обединим патриотичните хора, патриотично мислещи хора в държавата. Така че със сигурност това е пътя, който ще върви напред и който, ако българските граждани подкрепят, ще успеем за втори път да бием ДПС на тези избори и да бъдем трета политическа сила. Това е основна политическа цел пред ВМРО. Това ще гарантира възможността, т.е. невъзможността на ДПС повече в държавата да играе балансьор. Особено в нашия регион това е много важно. Има градове като Асеновград, където нищо не се случва без тяхното решение и така нататък и така нататък. Така че да, ние се надяваме, че на тези избори ще успеем отново да бием ДПС и окончателно да извадим мераците от тях за власт. Питам всички политици последните седмици, които записваме, и то не само във връзка с еврокампанията. Ако БСП, основната опозиция на управляващата партия, поведе на тези избори, ще има ли предсрочен вот според вас и какво ще се случи? Това би било грешка. Аз, разбира се, не мога да говоря от името на Борисов, но това би било грешка. Би било грешка, защото БСП прави истерична кампания. БСП реално не е в европейски избори. Аз разбирам защо. Лицемерието на БСП е ясно и видно. Корнелия Нинова е тази, която обяснява как е срещу джендър идеология, срещу Истанбулска конвенция, срещу всички от тези неща. Но тя в същото време са съвсем различни действия. Това е действията в държавата. Тя това казва. Ние сме против. Но в същото време в тяхната листа е председателя на ПЕС. Това имам предвид. Който председател на ПЕС е за джендър идеологията, за Истанбулска конвенция, за повече мигранти, за либерални политики. Това е на пето място, ако не се лъжа в тяхната листа. Вие второто, знаете там какъв скандал стана, когато тя го беше извадила от листата и как го добавих отново. Разбира се. Второто, което е тези европейски представители, които ще излъчи БСП, например, те ще влязат в групата на ПЕС. Така че каквито и резерви да има Корнелия Нинова към ПЕС, нейните представители, тези, които, когато хората гласуват за БСП в България, те реално гласуват за ПЕС. Аз разбирам това лицемерие на Корнелия Нинова и може би това и е поради тази причина тя реши на някакви крайни действия да извади групата си от българския парламент. Тежка грешка, тежка политическа глупост биха нарекал, защото гласа на БСП не се чува, първо, и защото БСП можеха да прокарат много свои решения, да бъдат полезни и на нас, включително в битката ни с нашите партньори за различни текстове. Те не са в зала и затова, примерно, скандалите с вероисповеданията минаха по този начин и така нататък и така нататък. Така че тежка политическа глупост. Аз се надявам, че Корнелия Нинова ще го осъзнае след загубата на тези избори. От друга страна, ГЕРБ са в ЕНП, които са същите в Европа. И ЕНП и ПЕС са едно и също в Европа и са едно и също лице. Така че, когато избирате ГЕРБ, избирате същото. Избирате повече от същото. Ако на българските граждани им харесва това, което прави в момента Европа, защото цялата тази джендър пропаганда, макар и лансирана от ПЕС и от БСП, всъщност в момента в Европа управлява ЕНП и тя като управляваща партия работи активно в тази посока. Тоест, избирайки БСП или ГЕРБ, на местно ниво изглежда по един начин, но всъщност ние пращаме едни и същи представители в Европа. И заради това, в контекст на тези местни избори, на тези европейски избори, това не са местни, много се надявам, че българските граждани ще направят правилния избор. Относно това дали ще има предсрочни парламентарни избори, затова и казах, това са европейски избори. Нека да внимаваме какво избираме сега. Амерациите на Корнелия Нинова да има предсрочни парламентарни избори и безкрайното лицемерие и действия в така без значение кой какво би направил, казал и така нататък, без значение от цената. Важното е да вземем властта. Аз мисля, че ще бъде наказана тази безкрайна жажда за власт, която демонстрира лидера на БСП.